I questo ancora, a sama Alex, questo è un nuovo video. Lei che se lo prende, tu stai creando un voce. Sus, moia, ta suatka, sestroichka, yei. Да, още не може да говоря, но вече е на две години. Аз вчера имах рожден ден, така че в коментарите може да ми кажете честит рожден ден. Откъде се мечтава? Да, вчера имах рожден ден, но иначе ще го празнувам на 5 и ще видите там календара, може да не го видите. Да го виждате толкова много. Ето га на бати момичета. Ето го касавичата. Касавичата. Вики, дай нека бати да пуще папа и да продължиме. И да продължиме. Хора. Отдавна не съм качвал клип, понеже нямах абсолютно много време. Да. Съботата, който е след 3 дни, ще кача нов клип на Майнкрафт от компютъра и да чао хора, надявам се да ви харесало до следващото ми видео. Чао!